съм гледала филма Меган и след като видях, че тя е на хелуинските опаковки на Фанта, реших да си го пусна. Си казах, няма ли да е забавно да гледам Меган, докато приличам на Меган. Горе-долу. Първо трябва да си влезем в хелуинското настроение. Да пием малко. Вече съм готова да започна трансформацията. Затова взимам бял молив и го слагам под очите във водната линия. Правя го без огледало, не знам как не си извадих окото. Продължаваме с кафеви сенки, за да направя погледа още по-зловещ и добавям още, защото явно не мога да спра. Почваме устните с кафяв молив и малко нюд гланс. Ужасяващо вкусна комбинация, точно като Фанта. И стигнахме и до последната щриха в този грим, а именно миглите. Бях съблазнена, но избрах по-малките, защото нейните мигли са по-манички. А и Меган не би прекалила. Нали? Не знам за Меган, но моят грим е готов, така че е време за визията. Намерих бежево сако и шалче, което много ми напомня на нейната панделка. Но изчакайте да сложим ключовото за тази визия, а именно косата. Много завърши цялата